Добър вечер, уважаеми зрители! Потвърждават се прогнозите за рязко и съществено, но временно застудяване. В началото на новата седмица отново ни очакват температури над 20 градуса. Утре обаче ще бъде дъждовно, ветровито и студено за сезона. Температурите и рано сутринта, и след обед в повечето райони ще бъдат от 5 до 10 градуса. В София минимална температура 7, максимална 9 градуса. Малко по-топло, до 11-12 градуса, ще бъде в югозападните райони от страната и на морския бряг. Най-студено ще остане в Североизточна България, където и вятърът ще бъде най-силен. Очакват се почти повсеместни на места интензивни валежи от дъжд. Дъждняк само по високите части, където температурите ще останат. Ще бъде и ветровито, с умерен и силен вятър, с няколко думи не особено подходящо за туризъм време. Застудяване и с изключение на Гърция, валежи от дъжд, придружени по западното крайбрежие на Балканите от гръмотевици. С валежи ще бъде и утре в много райони от Европа, като в северните и североизточни части ще продължи да вали сняг. Валежи и на британските острови, където предстои затопляне. Затопляне и у нас. Още в петък температурите ще се повишат с градус 2 в сравнение с утре. Очаква се изпиране на валежите най-късно в Южна България. През почивните дни затоплянето ще продължи, но в събота сутринта ще бъде твърде студено. Повече слънчеви часове ще има в неделя, както и в началото на новата седмица, когато повишение се очаква и при минимални гори. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!